Как могат да си намерят тази трилогия? Откъде могат да си я закупят? Има линк. Нямам линк. Трябва да оставим линк. Има платформа. Ще оставим в описанията. В описание ще оставим линка към трилогията. Всеки, който желае. Защото ние си написахме сами, ние си я издадохме, редакцията Издателство имаме. Имаме издателство, да, защото това е втория ни труд. Първата книга е Как заедно да вдъхновим детето. Тя е много готина също. Т.е. значи това не ви е първата рожба, а имате и втора рожба. Не, но тази ни е любимата. Да, е много ценна. Безценна е, защото я писахме 7 години и в нея няма нито един ред, който е написан с ChatGPT. То тогава още нямаше. Не, за нас нямаше. Да, за нас нямаше. Да, това е прекрасно. 7 години труд, това са много знания, много практики, много опит, защото вие сте го направили през вашия опит. Това не е просто написана така някаква книга, която да се напише. Това е целият ваш житейски път, вашия личен опит, който всъщност е показал, че това нещо, което вие го правите, то работи за вас и щом работи за вас, ще може да работи и за другите, което е отлично, защото по този начин вие давате много стойност, минавайки през личната трансформация, защото, както казват, следвайте успешните хора, хората, които са го направили, и ако виждаш, че този човек се е променил и го е направил това нещо, значи той е минал по този път и този път работи. Не използвайте материали и информация от хора, които, както вие казвате, е направено от ChatGPT, или ви го казват, че това нещо ще работи, но той самия не е пример. Тоест, ние сме продукт на продукта. Когато вие сте го минали това нещо и сте го написали и това нещо работи за вас, то ще работи и за другите хора, защото вече е преминато. Тествано, така да се каже. Абсолютно. След работа по нашия метод, аз имах мигрени всяка седмица по 2-3 с пълната симптоматика, където нито можеш да гледаш светлина, нито аромати, нищо. И след работа с точно тези методи, от 2 години нямам никаква мигрена. Никаква. Имах страх от височини. Не можех да си представя как ще сляза от висока сграда или как за летене със самолет беше някаква абсолютна драма. Сега нямам никакви страхове. Просто поправиш ли един елемент от пъзела, автоматично другите започват да си намират местата. Това е за мен уникално. А и нашите читателки така казват, че абсолютно се препознават в тези истории. Една друга дама каза, че стои на нощното шкафче трилогията и след като я прочела, продължава да се отваря, защото има неща, това не е художествена литература да го прочетеш, да го оставиш. Има си, си отбелязала определени страници, как се връща непрекъснато и колко с книгата се работи с тефтер и химикал. Там тя е пълна с упражнения и ако не се следва линията на упражненията, просто няма никакъв смисъл да се чете. Да, точно така. Това не е обикновена книга, това е тип курс, който всеки един може да минава във всеки един етап от живота си, защото ако ние сега сме в един етап на живота си, след 2 години сме в друг етап от живота си и когато започнем да четеме, правиме тези практики, ние сме с друго осъзнаване. Точно така е, да. Така че това наистина е един безценен подарък дори да направите за вашите приятелки, защото това ще отключи в тях огромен потенциал и аз много се радвам, че не сте оставили вашите знания само за вас, ами сте ги написали, за да могат и много други дами да се докоснат до вашите знания, до вашия път, през който вие сте преминали, за да може да го предадете всичкото това нещо. Така че ще оставим линк в описание в YouTube канала Бизнес за лидери с Силвия в вашето гостуване. Ще оставим в описание и линк за трилогията, за всеки, който иска да си я закупи или да изпрати линк на приятели, за да могат да си я закупят. Спокойно могат да се възползват. Така че пак казвам, в YouTube канала Бизнес за лидери с Силвия ще намерите записа и в описанието ще намерите както подаръка, който сега пак ще кажем какъв е, така и линк за тази трилогия. А разбира се, ако имате линки за предишната книжка, с удоволствие ще го сложим и него. Така че нека сега да кажете какъв е подаръка, който вие сте подготвили за аудиторията ми, тъй като всеки един гост дава някакъв подарък за хората, които в момента гледат или след това ще гледат. Какъв е вашия подарък?
Подаръка е един документ, в който разкриваме 5 стъпки, как да имаме повече време, енергия, сън и да увеличим оборота си с 30%. Без да правим компромис с бизнеса. И да имаме страст и вдъхновение. И това е подарък за всички дами. В него обстойно са описани процесите, така че да могат да бъдат наясно какво може да как очакват, може да се как решат се преминава през процесите. Предизвикателствата. Вау, супер, прекрасен подарък. Много ви благодаря за това, че дадохте такъв ценен подарък, така че ще намерите линка пак в описанието в YouTube канала ми, тъй като и тук мога да го сложа, но той много бързо ще изчезне, защото YouTube, Facebook вече има други алгоритми. Накрая винаги задавам един въпрос, когато вие решихте да започнете да се занимавате с това нещо, нали, от това да бъдете лекари, дентални експерти, да помагате на хората да имат красива усмивка и да се насочите в това нещо. Какво беше отношението на хората около вас, на близките ви? Подкрепяха ли ви или ви казаха: вие добре ли сте двете, бе? Как може толкова години да учите, да имате такава прекрасна професия, да имате нещо, което е сигурно и да тръгнете в нещо, което е то всеки втори е с личностно развитие, всеки втори е някакъв ментор, кой ще ви гледа вас, кой ще ви слуша вас, пак тая голяма трилогия толкова дебела, кой ще седна да ви я чете? Какво беше? Имаше ли подкрепа? От най-близките хора имаше пълна подкрепа. Те на нас са ни свикнали, защото и приятелите и близкия кръг ни казват, че сме луди. Ние винаги сме с нов проект, с нещо ново, което правим. Нямаше проблем. Но това, което го казвате, наистина за хората отвън, наистина така звучеше. Защо си оставяш професията? Защо? Ние не сме оставили. Да, но за нас това е вдъхновение, за нас това е мисия. Благодарни сме за подкрепата на семейството ни, защото съпруга на Деси направи много красиви всички графики, графичните изображения, снимките, схемите. Безкрайно сме благодарни. Всички с любовта си и с подкрепата си бяха до нас винаги. И майка, и татко, и децата ни. И така. Това е прекрасно, защото вие показвате, че в семейството е имало подкрепа. И независимо, че пък вашите приятели, познати са имали тяхните страхове, които са се опитали да ви ги предадат на вас и да ви саботират, вие не сте позволили да ги чуете. Вие сте били като глухите жаби, вие сте си имали посока и си действате, за което ви поздравявам много, защото вашите знания, вашата експертност от гледна точка на медицината и от гледна точка на психологията и на вашата лична трансформация, през която сте преминали, е безценно това, което сте създали като трилогия, като обучение, и смятам, че ще помогнете на много дами да преоткрият себе си и да видят, че във всеки един тунел има светлина, от която могат да изгреят едни прекрасни, така бих казала, проекти, които да ги направят щастливи и успешни. Много ви благодаря за това участие. Ако има нещо, което не съм ви задала като въпрос, искате да го споделите, защото вие се занимавате с още много други неща. Вие имате и лекции, които преподавате. Имате много други неща. Ако искате да споделите нещо за тях. Не, искаме просто да благодарим за поканата и за възможността, която ни даде ти, Силвия. Благодарим и за енергията в това прекрасно пространство. Толкова е мотивиращо и вдъхновяващо. Безкрайно сме благодарни. И ти желаем успех в твоите проекти. Много късмет и много вдъхновение. Благодаря ви, прекрасни момичета. Ще се радвам взаимно да бъдем полезни на колкото се може повече дами, защото всяка една от нас е тръгнала през страха от това как ще се справя по новия път. Със сигурност и при вас го е имало.
но пък ето, че това нещо ни дава силите, енергията и мотивацията да помогнем на други дами и те да преоткрият себе си. Много ви благодаря за това участие. И да запалят слънцето в себе си. И ние благодарим. Точно така, да запалят слънцето в себе си и да повярват, че това, че се опитват да правят много неща е чудесно, но когато имат подредбата как да ги направят тези неща, ще имат време, както вие самите казвате. Да. Нали така? Абсолютно. Да. Благодаря ви много за всички вас. Ще се видим следващия четвъртък по същото време, а вие споделяйте видеята, за да можем да помогнем на колкото се може повече дами и те да намерят своя път. Благодаря ви много. Благодарим.